сега като българи си идваме в България, а от България заминаваме като македонци, защото не правят в България, че трябва да създаваме македонска нация. Това е най-страшното. Да можеш съзнанието непрекъснато да повтаряш: абе ти не си българин, ти си някакъв македонец, който трябва да създаваш това. Това е най-страшното, най-голема заблуда. И това Венко си го осъзна, и това го пише, и го казваше навсекъде, на всички срещи, че това му е най-големото нещастие, което го сполетява в живота, да се откаже от българското си име. Защото това е много страшно. Съжалявам, че сме си напуснали България, сме се върнали в Македония. Защото 20 години да ходиш и да носиш по затворите канчетата с ядене, за да не умреш, или да ходиш да пътуваш всяка година до Голи Оток, само един път годишно имаш право да отидеш да го видиш, и то с сута само сме ходили. И то за една минута с виждане, да взимаш пари от банката и после цяла година да ги връщаш. Как няма да съжаляваш? Когато слезнахме вече по селата и по градовете, първото, което разочарование Венко получи в Скопие, това беха избитите без съд и без обяснение всички български интелектуалци в Велес, около в Щип и в Куманово. Значи, елитът на българщината в Македония беха избити за една нощ от Удба, без съд, без да се съобщи. Аз понеже съм родена в Велес, моят братовчет е убит, защото бил българин, а цялото семейство мое било българско. Като дойдохме при 6 година, не отидохме в Белград да бегаме от сърбите, ами си дойдохме в България. Така че цялото ни семейство е българско, както и на Венко семейството е българско. Неговата сестра е била член на ВМРО 27 и 28 година. И тя като българ създава в Венко чувство на българи. И затова Венко в къща Вода не става пише: аз дойдох в България като българин, в България ме направиха македонец, за да се върна и да видя, че не съм македонец, а съм истински българин. И когато слезнахме в Скопие, след убийствата на цялата тая интелигенция българска, която е в Македония, Венко е първ, който защитава и става против, и най-големия враг им стана на Удба Венко Марковски. Не само това. Сърбизъма, азбуката, езика, които искаха да го налага Блаже Коневски, един сърбски агент. До идването на Венко в България за Македония не се говори. Табу беше въпроса Македония. След идването на Венко се поставя въпрос, че Македония е българска. Да, Венко е този, който създаде връщането на въпроса Македония. Не беше ли късно? Късно, но ние бехме по затворите там. Какво да правиме? Кой прояви разбиране? Кой го подкрепи по това време? Тодор Живков. Тодор Живков. Какво си говореха на тази тема двамата? Аз не знам, те се срещаха много, а Тодор Живков е идвал и тук, в тази къща. И право да ви кажа, първият път като дойде,
Вика, бе, Венко, тук много хубав е въздуха. Аз съм се забрал в Бояна. Я чакай да кажа, да се прехвърлям и аз в банки. И тогава направиха резиденция, я виках. Никаква Вие сте резиденция. виновни да дойде да живее тук. Да, ние сме. Ако не беше дошъл да види тук, той щеше да си остане в Бояна. Най-често беше въпрос Македония. Тодор Живков се съгласяваше с всичко Венко, който му казваше, че в Македония българското население умира, ако не се вземат предварителни мерки. Тогава почнаха книги да се издават, брошури. Венко много му влияеше по отношение на Македония. Той много го слушаше. Дали много или така пред него не знам. Но имаше един сръбски агент в дома, който малко го отдалечи накрая. Да, Кой е то? Ден Павлов. Да. Не прочутия Ден Павлов. А след 10 ноември има ли един политик, един... Да, има. Кой? Има. Това е един нашия адвокат, който беше председател, ти, който ходеше при него. Димитър Попов. Той е единственият, който е проявил интерес. Да, единствен. И в защита. И втория, това беше Стоянов. Президента Петър Стоянов, който е крекнал на колене да моли да не напускаме България, защото България по патриотизъм може да се мери само с Венко Мраковски.